Здравейте, приятели, аз съм Марти БГ и днес ще играем на Clash Royale. Така е по-добре. И имаме най-жена за ласт. Грейвярд, не сте паднали от края на квест. После в края на клипа ще ви покажа скриншота. И така мисля да поиграем малко 2-2. С някой човек. И този има добър дек. Може тук да ги гледате. Аз сега ще правя един пуш. Не! Грешка. Грешник. На мен те си ми 8 левел. Хубава карта са. Но с мен си ме кефът. Аз не знам. Не! Ей! Ей, майка ти! Не би защо го бутна бедалок? Тези пробват някакъв... Ще се върнем след маличко. И дами и господа, ето ни отново. Много тъпо ни бият. Както виждате, ние за сега ги водим. Не знам нашия за какво сме, като почти сме долу. И ще се върнем след малко. Както виждате, за сега падаме. Fuck you. Тук дами ми господа с зле става. Не ги бихме бал на нас. Ние направихме това и нищо интересно. И ще се върнем на 60-та минута на играта. Ето като ви обещах. Вече сме в 60-та секунда. Сега бием. Дами и господа. Това ще е последната игра, която играем. И няма да стане. Запомнях. Тук доста добре. Сега бързо. Излизаме. И ще се върнем след малко. И ето го. Ако ви харесва този клип, дайте палец нагоре, абонирайте се за канала ми. И това беше от мен. Аз съм Марти БГ. И чао!